Ако използваш сешоар, не пропускай това видео. 90% от жените използват сешоара грешно и това води до лоши последствия. Всеки път, когато използваш сешоара, излагаш скалпа си на висока температура. Тази топлина не само изсушава скалпа ти, но и предизвиква раздразнения. Но това не е най-лошото. Косата става суха, твърда и начупена. И с времето това води до нещо още по-лошо. Косопад. Същото се случи и на мен. Косата ми изглеждаше безжизнена и аз не знаех как да я спася. Тогава една приятелка ми препоръча 100% натурален продукт, а именно шампуан серумът BioEssence на италианския бранд Джомат. Той не само почиства нежно, но и хидратира косата в дълбочина. Още след първото измиване косата ми беше мека, блестяща и видимо по-здрава. Ако и ти искаш да върнеш живота и блясъка на косата си, поръчай BioEssence от линка в профила ми. Косата ти заслужава това.